Искате ли да участвате в интересна игра? Тогава слушайте внимателно. Играта е безплатна, организирана от мен и по никакъв начин не е спонсорирана от YouTube. Ще имате възможност да спечелите тениска с логото на канала. Сигурно сте забелязали, че снимам с такива. Надявам се. Така, как да участвате? До края на годината ще излизат епизоди, като в няколко от тях ще има по една скрита дума, за която ще трябва да следите. Думата ще бъде казана и изписана на екрана, като може да се появи навсякъде в епизода. Много е важно да я изпишете в коментар под съответното видео, точно така, както ще бъде показано. Много е лесно. Всичко, което трябва да направите е в 4 стъпки. Да сте харесали епизода, да сте се абонирали за канала с камбанката, да споделите на приятел или повече и разбира се да оставите коментар с впечатлението си от епизода, като завършите с думата, която сте намерили. Ето виждате и един пример изписан на екрана, с който да ви стане още по-ясно. Като разбира се, хаштага думата, която намерих, ще замените с тази, която сте открили. За всяко видео с такава дума ще има по една тениска награда, а печелившият сред коментиралите ще бъде изтеглен на случайен принцип. Правилата и условията за участие се намират в описанието към видеото. Така, дава ви бонус. Днес явно съм доста добродушен. Такава дума ще има в този епизод 62, както и в следващия 63. А за останалите епизоди сте вие. Здравейте, приятели! Гласът ми е перфектен, утрото е идеално, намирам се в Велико Търново. Радвам се, че сте очилата, за да не виждате колко съм недоспал. Мога да кажа като първи впечатления, че е много гига трудно с паркирането. В смисъл, не знам още къде паркират тези хора тук. Вероятно ще ме разберат. Не е като всичко да е на точно пешеходно разстояние, особено местата, които искам да посетя днес, а те са адски много. Обаче програмата е пълна, започвам след малко на плано да изпълнявам, като една от първите точки е именно тук в парка, а до него е паметника на Майка България. Не Пантеон Майка България, а паметника на Майка България. Почвам огледа, а пък да им посетя. Велико Търново е областен град, намиращ се в Северна България. Градът е столица на Втората българска държава и на княжество България в периода от 1878 до 1879 година. През средновековието носи името Търновград, като постепенно става известен с наименованието Търново. На 27 юли 1965 г. пред Търново е добавено Велико, в чест на славата на града по времето, когато е бил столица на Втората българска държава. Благодарение на богатото си културно-историческо наследство, с което ще се опитам да ви запозная днес, Велико Търново е важен туристически център. И както разбрахме по въведението, днес ни чакат много места и съответно доста дълъг епизод, но пък за сметка на това информативен. Ще разделя серията на две части, като във първата част ще посетим тези места тук, тук, тук и тук, а във втората част ще посетим тези места тук, тук и тук, като последното място ще е в отделен епизод. А кои са тези места ще научим само след малко, така че да се захващаме, защото път ни чака. Започваме обиколката си от парк Марно поле, който, както виждате, се намира в центъра на града и е едно от най-предпочитаните места за отдих на великотърновци. А това, което видях, потвърждава определено думите ми. Ето чудесни фонтанчета зад мен, уредено е поне грачето, много ми харесва, никакви бокуци между другото, играме се шегувам. В миналото тук е имал средновековно селище, какъвто е случат между другото и с много други части от града. Ежегодно се провежда международен фолклорен фестивал, различни концерти и културни мероприятия, които се провеждат на летния театър, както и коледния базар в Велико Търново. Тук на главната алея, още на самият ти вход от горната страна, се намират два бюст паметника. Единият е посветен на героя от руско-турската освободителна война на генерал Йосиф Гурко, като е открит през 1957 година, а другият е посветен на първият български генерал-майор Сава Муткуров. Излизайки от парка, се запътваме към следващото от списъка място, което е буквално на под 3 минути пеша – паметникът Майка България.
И както видяхте по картата, той е разположен на едноименният парков площад Майка България, намиращ се над парк Марно поле. Стигаме вече до паметника Майка България. Ето го зад мене горе. Майка България държи знамето и около нея има ключови дати. И сега ще ви разкажа малко повече за монумента и какво символизира. Монумента е посветен на загиналите в 5-те войни. Докато ги показвам и споменавам за тях, ще проверим кои са топ феновете на канала и ще си го отбележа в тайния тефтер, който може да споделя с дядо Коледа. Знаете ли дали има серии в канала, свързани с някои от периодите, показани на паметника? И ако има, разбира се, кои са те? Може да ми споделите в коментарите. Както виждаме, на паметникът Майка България са показани следните дати. Руско-турската война от 1877 до 1878 година, Сръбско-българската война през 1885 година, двете балкански войни от 1912 до 1913 година, както и Първата световна война от 1915 до 1918 година. Като интересни сведения, които мога да дам за паметника, е, че е построен със средства, дарени от населението на Велико Търново. В криптата на паметника гори вечен огън, а на върха му се издига статуя, която символизира Майка България, която е коленичила със знаме в ръка. Паметникът е открит на 6 май 1935 г., а по-късно става известен и като паметник Майка България. Доста интересен факт е, че след 9 септември 1944 г. короната от главата на женската фигура, олицетворяваща Майка България, е свалена. Чак след 10 ноември 1989 г. се оказва, че е запазена и отново е положена на мястото й. И както виждаме и на самите кадри, тя наистина е там, както и това птиченце. Днес се очаква да е много тегъв ден, малко ме е такова едно разпутано. Не се чувствам особено добре, то се забеляза по гласа ми, де. Ама така е, цяла Германия време не стигна, че да се оправя и тук продължавам. А пък малко съм закъснял с снимането на епизодите, затова се трябва понаваксам в следващите няколко седмици. А сега продължаваме обиколката си към още един от величествените символи на града. И докато вървим към него, разпознаваме още няколко по пътя. Ето ще стигам и до сградата на Велико Търновския университет. Сега ще ви покажа, малко да приближа. Все пак включим малко по-рано да записвам, отколкото беше нужно. Ето я зад мен. Ето. Велико Търновският университет Свети Кирил и Методий, който е създаден през 1962 г. като висш педагогически институт братя Кирил и Методий, отваря врати през есента на 15 септември 1963 г. като това е вторият университет в България. Ето и малък тизър на къде сме се запътили. Точно под университета се намира и Стамболовият мост, по който трябва да минем, за да стигнем до галерията Борис Денев и паметникът на Асеневци. В момента се намирам на Стамболовия мост на пешеходно разстояние от 5-7 минути и той се намира непосредствено до паметника на Асеневци, към който съм се запътил в момента. Ето го. Стамболовият мост над река Янтра е построен в края на 19 век и е кръстен в чест на видния търновчанин Стефан Стамболов. Мостът оживява в цялостен вид през 1892 г. Участие в проектирането, изграждането и изглобяването му взима известната виенска фирма за метални леярски изделия Рудолф Филип Вагнер, която също е построила Орлов и Лъвов мост в София, както и Желязната църква в Цариград. В строежа са участвали френски, белгийски, италиански и български специалисти, както и български работници. Мостът е първата крупна проява на модерното европейско мостостроене в България и е едно от важните постижения на Балканите, като свободна висяща безподпорна конструкция. Част от тази информация може да прочетете от информационната табела, поставена на самия мост. Продължаваме смело напред към цялостния ансамбъл, който е изграден от галерия Борис Денев, Асеневци и алеята Творци на България с принос към Велико Търново. Това четем и от информацията, която е предоставена на табелата пред художествената галерия, където се намираме в момента, и сега ще ги разгледаме по-отделно, започвайки от художествената галерия Борис Денев. Ето тази сграда е художествената галерия, която е доста внушителна като размер. Да се забелязва отдалече. Основният камък на сградата е положен през 1925 г. и остава незавършена до 30-те години. По-късно е функционално трансформирана на няколко пъти
като през 70-те години там е установено местното полицейско управление. През 1985 година окончателно е пригодена за нуждите на художествената галерия и през 2003 година тя е наречена на името на търновския художник Борис Денев по повод 120 години от рождението му. Галерията съхранява над 5000 творби и притежава една от най-богатите в страната колекции от произведения на историческа тематика. Поглеждайки наляво, само на 50 на метра от галерията стои един от най-емблематичните символи на града – паметникът Асеневци. А ето пред мен е паметника на Асеневци, централно разположен срещу художествената галерия. Сега и един бърз въпрос за отличниците. Знаете ли какво пише на паметната плоча пред конструкцията? Като лека подсказка, няма го никъде в интернет. Паметникът Асеневци е посветен на царете Асен, Петър, Калоян и Иван Асен II, при чието управление България достига един от върховите моменти в своето политическо, стопанско и културно развитие. А столицата Търновград, забележете, е един от най-забележителните и могъщи градове в Европа. Вече съм в подножието на самия паметник. Огромен е, много съм впечатлен. Изработката е много добра, от това, разбира се, което разбирам, но много ми харесва само огромния меч, който стои изправен. Ето го, надявам се точно много. Много е внушителен, всява респект. Паметника е построен и официално открит на 16 ноември 1985 година по случай 800 годишнината от въстанието на Асен и Петър и освобождението от византийско робство, а огромният меч, около който са разположени четиримата асеневци, символизира мощта и възхода на средновековна България и нейният устрем към вечността. Много интересно нещо, което ме впечатли, е, че паметникът е завършен изцяло с заобикалящото го пространство само за 8 месеца, а изработката му е отнела едва 2 месеца, което е прецедент в световната история. По повод годишнината през 1985 година за първи път е излъчен и аудиовизуалният спектакъл Царев град Търнов, звук и светлина. За уникалната си творба на 22 март 1996 година скулпторът академик Крум Дамянов е удостоен със званието почетен гражданин на Велико Търново. А сега да поговорим малко за композицията и за символиката зад нея. Паметникът е наричан още конниците, поради това, че четиримата са възседнали коне, като цар Петър, който е най-голям и мъдър от братята, е представен с жест на благословия към народа. Цар Асен, решителен и непримирим, е хванал здраво юздите на коня си и е с боен меч в готовност. Цар Иван Асен II, чието величие достига своя пик с разгръщането на България отново до три морета, е изобразен с корона и копие, пробождащо нарушения мирен договор от Теодор Комнин. И цар Калоян, който е най-малкият от братята и единственият притежаващ католическата титла крал, е представен с воинствена осанка и висока образованост. Паметникът Асеневци е висок цели 15 метра, а самите ездачи са поставени на 4 гранитни постамента с височина от 7 метра всеки. В средата на паметника е поставен внушителен меч, висок 33 метра и обърнат с острие, сочещо към небето, символ на величието и непреклонността на средновековна България. А при дръжката на меча е изобразена фигурата на оранта, религиозен термин, който означава молещ се човек с вдигнати ръце нагоре. А сега дойде време и за отговора на въпроса от преди малко. На паметната плоча е изписано следното. Този паметник бе въздигнат с дарения от целия български народ в година 1985 по повод 800 годишнината от Народното въстание за освобождение от византийско владичество и възобновяване на древната българска държава и в чест на неговите водители, славните братя Петър и Асен, и на техните следовници и продължители царете Калоян и Иван Асен II. Като цяло отнеми доста време да го разчета, предвид, че буквите са доста избледнели и в комбинация, особено под лъчите на жаркото слънце, не се виждаше почти нищо. Има монтирана лампа, която осветява точно меча нощно време, само че за да снимам днес, пристигнах с нощи, което е логично. И хапнахме жълта точно там горе, много близко в едно заведение, сега няма да му споменавам името, обаче не видях да е осветен. Може да е било инцидентно, но съм сигурен, че ще е много красиво, когато е осветено нощно време. За съжаление не го видях или просто няма пари за поддръжка. Надявам се да не е второто, разбира се. Скъпи приятели, ако харесвате това, което правя и оценявате труда, който съм вложил, както и проекта ми България на един клик разстояние, може да ме подкрепите като харесате и се абонирате за канала с камбанката, ако все още не сте го направили. А споделяйки с повече хора, подкрепете идеята ми да поверят цяла България на едно място.
Така помагате изключително много, за което сърдечно благодаря. Скритата дума в днешният епизод е хаштаг Асеневци. Ако имате снимки и видеа, които искате да споделите, може да го направите в една от най-големите български фейсбук групи Красиви места в България, линк за която ще намерите в описанието. Нека да разпространим заедно красотите на България. Дет се вика, на здраве, явно няма да ми оправи много гърлото, но поне да даде малко енергия, че съм зверски скапан. Те първо почвам. Ето галерията, там точно далечината е паметника на Асеневци. Всички се вижда зад. Има една алейка, която върви точно срещу галерията. Сега ще мина покрай едно много така интересно фонтанче. Ето. Така малко мемориалчета, които е хубаво да зачетем, като минаваме. Алеята Личности на България с принос за Велико Търново е създадена през 1997 година с решение на Общинският съвет на Велико Търново. Тя е оформена в парковото пространство до художествената галерия Борис Денев. В алеята са поставени и се поставят паметни знаци на известни личности, допринесли с дейността си за развитието и утвърждението на Велико Търново във всички области на живота. Тук виждаме имена като Димитър Буйнозов, архитект Никола Николов, художник Иван Христов, Христо Нурков, Илян Николов, академик Борислав Боянов, професор Георги Данчев, академик Стефан Додунеков и доцент доктор Илия Стойков. И лично на мен много ми допадна парка и съм сигурен, че тепърва ще се развива още повече. Идеята и реализацията е доста добра според мен. Видяхте малкия кълбач горе, нали? Алейката е доста добра, има доста места за почивка и няма и хора към плажа. Интересно. След като излезнахме от алеята, продължаваме съвсем наблизо към стъпалата за парк Света гора, където също са се водили важни сражителни битки. Името му е свързано с миналото, когато през средновековието тук се намирали няколко манастира. Към парк Света гора, с кола под ръка. За момента темпото е добро, чувствам се доста отпаднал, що е работа да се върши. Парка е наречен още Зеленото сърце на Велико Търново, докато моето сърце постоянно ми напомняше, че е добре днес да си почивам малко повечко. И има адски много стълби. Хубаво, че стълбите малко да живна и по-скоро да умра, не знам. Сега е една много важна табела. Изменение на климата. Както в момента при мен се изменя климата с всяка следваща стълба към върха. Тъпа шега. Сега малко по-концентрирано вече след тъпите шеги. Върху това какво имаме тук. И то като казвам адски много стълби, аз наистина не се шегувам. Защото в момента, в който ги изкачите горе, се откриват над 6 км пешеходни и велоалеи, детски площадки, парк за домашни любимци, спортно игрище, катерачни стени, фитнес уреди на открито, небесна площадка, скейтборд рампи и редици атракции са изградени като приказен парк върху 537 декара на хълма Света гора. Ей, тук разбрах точно, че наистина трябва да седна да си почина. Огромна работа. Също така дочух, че нощно време е много красиво осветен, така че може да ми споделите в коментарите вашите впечатления, ако сте се разхождали по това време на денонощието. Намерих по-добра пейка за почиване с гледка точно към Царевец, там където отивам след малко. Хареса ми тераската, която се направи тук. Се качите горе, веднага в ляво, веднага, 50 метра може би, ще минат докато се озовете до тераската, но е много приятно. И общо взето да ви кажа, парка си е парк. Това си е доста голям парк, само за по-отбрани хора, които биха преминали изпитанията с стъпалата, както аз направих. Толкова с първата част от обиколката. Правя една много бърза почивчица и се отправяме към втората част от видеото. Доста по-изморителна. Малко почивка, да стои спя колата и продължавам.